Ще направим като ние, ще ритна и ако ударя гредата, сме готови. Ако не удариш гредата? Не сме готови. Ние по принцип не сме. Това няма никакво значение. Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов, с мен е Тошето, Ясилит и днес ще снимаме някакви футболни неща. Да, хори да риташ гредата, се правим на готи. Близо, почти сме готови. Защо не е моето? Ага, на следващите дни да снимаме съм, не съм или нещо такова. Окей, утре. Утре. Навити ли сте утре? Мадо! Ти навит ли си, бе? Ами, супер. Преди да 3 секунди го решихме, отдолу неща за съм, не съм ще правим тримата. Те ще пишете съм, не съм, някакви там простоти. Се трябва да качиш утре. Добре, значи, не утре, днеска трябва да го кача. Да, да. Добре, днеска ще спроме да го обработим. Значи сега ще правим, тъй като сме супер безидейни, ще правим каквото правихме в миналото видео, може да предлагате и футболни неща отдолу, освен съм, не съм, защото явно сме безидейни. Сега ще казваме коя страна. И... горе, ляво, долу, ляво, горе, дясно, долу, дясно и среда. И среда, да. Няма да ляво. Пази се. Това среда ли? Казах долу, ляво. А, добре. А страната едва ли ще пропусна. Ма да кажем, горе, ляво. Кой си оставил билечето тук? Майко! Горе, ляво ли казах? Да. Долу, дясно. Горе. Пичове, нашия момент на истината. Това беше малко разочароващо, малко. Горе, дясно. Среда? Ай, среда. Не, не мога да го правя. Това точка ли е? Среда ли? Това не е среда. Що пък не е половин точка? Защото е долу дясно. Как же долу дясно? Това беше среда. Беше среда. Ама дясно. Средата е. Това е дясната среда. Пича и окей, една точка за него. Долу ляво. Трябва да се върви. Ликчето му си завия. Ма не защо? Това че съм избил там. Добре, да, аз съм сега. Това кажете в коментарите според вас беше ли го, защото той каза долу ляло. Да кажем долу дясно, евентуално. Ти не те чуват. Долу в дясно каза той. Може да не съм казвам. Скиби-ги, папа! Бум! Ския! Нека сега да е долу ляво. Какво прави за бога той? Аз мести стати в момента опитам се да го прена такова. Гарим! Но ме кефи как и двамата имат по една точка и аз такъв губя. Аз нямам още точка. А, нямаш ли? Ама то, но ми се брови ли? Добре. А! Но ме кефи пише, буквално храната си мислиш, че това, което държа в момента е стик за голф и вика само футбол си играе на игрищата. Горе, дясно. Няма да знаеш. Мамка му е! Това беше случайно. Чувам. Горе. Ляво. Не. Това мога да го кажа. Не. Не знам къде съм. Това е горе ляво. Чи сега, горе ляво, едно е. Казах долу ляво, горе ляво и среда. Чекай. Сега някъде горе в дясно. Казва ли дръжа го скоро? Потиха ми. Аре бе. Това даже да беше влязло. Абе, че е на врата сега. Едно, едно, едно сме. Сред топ. Аз имам един, но ти ли си ги скоби? Имам още едно. Горе в дясно. Верно, аз започвам. Аз се случи измиш. Не, брат, аз се отказвам. Че остана само едно. Остана ме. Среда, логично. Тъпа работа, мое цяло. Топката. Възможност. Удар. Ти какво каза? Среда. Това не там, а беше последния опит. Долу в дясно. Иска ти си за това да ми го страйкат. Това не е долу в дясно. Тебе ти остана горе дясно, ма ти... Виж ляво. Горе
Горе дясно. Горе дясно. Горе в дясно. Не, как бы, давай в чузи. Не, не. То само останало. Горе ляво, бе. Ами не горе в дясно, бе. Но фай би, бе. Аре просто мотни. Ще се видим след малко. Едно. Чай, сега се приближа малко, че са ми далеки. Някой е на корнера, някой е на зупата, който трябва да бие, други на зупата. Да, буквално един ще центрира, друг ще стреля, другият на врата. Логично, правим го. Който центрира и влезе, получава половин точка. Брат, сон съм твой. Мина си една точка. О, да, ще центрирам. Той си хвърна. Аз ти го я върна. Играй, то свърши. Дай сега да се центрирам на ромката. Това си занечето. Занети се удра жесток. Ай, че да се центрирам. Очи на врата. И си на врата. Чакай, чакай, чакай. О! Занети се улющи. Не излязвам. Не излязвам. Не излязвам, чакай се. Не излязва! Дай! Не! О, добре ли си, бе? Мерси! Не излязва! Не излязва! Не се стъчи! Не се стъчи! Не се стъчи! Аре сега! Аре, имаме най-половина точки и ти имаш най-половина точки! Аз съм си до наказателното. Е, да, пак забавно. Добре ли си? Не! Как я вкара? Бам! Добре, на първото значи сме наравно. На второто той е първи, аз съм втори. Мърджалик е трети. Да, видя го. Само на повторение. Да, и камерата не го е записала. Не записа го май. Надяваме се. Кросбар. Хайде, дай края. Някой ще познае. Това вече ме казва смешно. Дори да се е видя на камерата обаче. Видя се. Пичове, това ще бъде. Свърших втори. Барове, пишете отдолу за съм, не съм неща. Линкове към техните видеа канали и така нататък. Да, това не се вижда като ботъв. Ходи агония. Това ще бъде. Ева тук бе. Аз бях Гошо от поджипката, беше Николай от Николаево. Аз съм... Не знам кой съм аз. Ти си никой. Живи здрави до следващия път. Но ме се навели ние. Живи здрави до следващия път. Не, не, живи. Аз също навеждам смисъл. Да, пичува, отдолу линковете за съм, не съм. С тях двамата, ако не стане за утре, явно ще е само с Ники. Той ще седи и ще зяпа от тях. Да, това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте. Отдолу линковете, абонирайте за мен, за тях, за... Ау! Еко беше. Не дей, бе! Трябва да кажеш чао, бе! Чао! Живи и здрави, до следващия път! Пичове, сега искам да ви се извиня, че обработката е някаква маничка. Просто съм си играл някакво... Доста време да го направя, да успея поне да го кътна като хората, защото не съм си в нас. И да, и нека си малко коти да обработвам. Нали, да, затова другия път ще е с повече обработка. За съм не съм, а слагайте неща долу, защото ще го записваме няколко часа след като го кача видеото, защото се окаже, че го качим сутринта, само хвално на 1 часа през нощта. Да, пичове, пишете за съм не съм някакви неща отдолу, а унирайте се за мене, за Сирит
и за точно ако не сте го направили, линкове за съм не съм и за тях ще има, и за футболните предизвикателства. By the way, много добре се получиха, трябва да видите какво съм направил в точното канала след тая. Всичко ще видите по едно също време приблизително. Тая, както казвам, аз живи здрави и до следващия път.